Ети го, браче. Дръж, не пипа GSM-а никак, само дръж. Имаш ли са? Брои ли, браче? Брои. Бата, нищо не виждам. Аре бе, гледай, браче, бе, Алекси. Абе, вижда, бе, работи, бе, стига писка, бе. Това е по-голема. Севинчи. Севинчи. Имаш ли, бе? Да, бе. Ей, соме, бате, заклевам си. Видех му корема. Мамка ти, бе. Не прави глупости с това, чули. Абе, нищо не правим, ако звънна някой, бата, не знам. Не говори глупости, в смисъл. Снимаме сега в момента филма. А? Savage Gear. Savage Gear. Само Savage Gear. Lip School. Lip School монтаж. Всичко е до примамката. Моля да го фанеш пъпката. Бате, тук си е бамна. Снимаш ли? Снимам, бе, точирам. Айде. Да. Бути. Бутни. Аре, че да хора. Да го пъхаме. Не, аз ще го правим. Кепа само ви разговор. Да. Да. Ай, аз съм виновен. Кой е виновен? Снимаме мене, бе. Къде те снимам? Savage Gear. Корема му видех и е доста голем. По-голем от първия. Той е над 20 кавата, мога да ударим. Фанал си, брат му. Имаш ли, бе? Свърши видеото. Не мене. Ей, не тебе, кой? Баща ми баджет. Си шампиона. Заболеха ръката. Седни почни малко 2 минути. Бате, батерията ще свърши след не знам колко време. То си дърпа, нали? Ей, чакай, цигара запали. Абе, дървото почина да си плува, бе, виждаш? Трябваше по-късно да почнеш да стиваш. Не ми потребваше ти, докато го каза. Нищо, ти сега ще го извадиш. Не, ости го. Не го мъчи. Той сам се мъчи. Ето го. Корема, бата му видех. Ето го, Савинчи.
Да, даже. То пасат точно ще мине. Браво, колега! Шумеле? Да. Браво, браво. Ама не е първото. А? Не е първото, казвам. За какви воблери? Не е на воблери. На Savage Gear и нови воблери, които се монтира. Ще ти покажа после, ако има желание. Ти нали беше светло, как се каже? От форума те знам аз тебе. А? От форума те познавам по физиономия, викам. Запознат ли си с марката Savage Gear? Какво викаш ги фащаш? С Savage Gear марката запознат ли си? Аз не себе гир, такъв жълт тигър за 3 метра. После ще ти покажа, не става въпрос за това. Има ли специален монтаж? Айде, карай ми какво такова ви гира. Ма те стана. Не е най-нови сега на 4 метра, де съм от тук остават. Абе, мани. Карай си тук. Мога да го изкарам? Тежък. Тежък е. Не мога да дигнеш. Лек, не бърза. Абе, дай да го справим това, ако искаш. Спри го, да. Че свърши. После като тръгнем да го вадим. Пауза ли да му натискам или стоп?